че дойдохте, отделихте време, някои идваха и от Румъния, и от Македония, може би не, от София. Благодаря ви, че дойдохте. И така, първо да кажа, защото тъй като бяхме обявили, че модератор ще бъде професор Камелия Николова, в последния момент се оказа, че тя ще има със студент, тя преподавател в надпис, повече ще познавате. И се оказа, че има изведнъж изпити и за това Асен Терзиев успя така да се включи в последния момент и също малко така е по-импровизирано, защото и с Камелия Николова бяхме се видяли доста обстойно, бяхме обсъдили надълго и на широко каква е идеята на тази дискусия, как да горе-долу се представим, нали, да протече. В принцип някакъв румънски превод някакъв. Окей. Ви сега ще правя добре, ще прекъсвам от време на време. Окей. Да превеждаш? Добре, окей. Смисъл на тези опити за дискусии през годините, които така сега правим, последните години, като правим този конкурс, е да се опитаме по някакъв начин да формулираме какви са проблемите пред младите режисьори в българския театър и не само. Нали? Защото, да речем, едната година, вече не помня кой в каква дискусия участваше, но едната година, например, се опитахме така да обсъдим какви са шансовете пред младите режисьори при този начин на финансиране на театрите в страната, те да експериментират, например, или да търсят нов театрален език. Защото много малко директори се решават да инвестират в това, защото това е вид инвестиция по някакъв начин и всеки се опитва поне да има някаква, възвръщаемост в цялото. Това е едната страна. А другата страна, която се опитахме така да обсъждаме също през годините, е това, което всъщност професор Камелия Николова в крайна сметка формулира като тема на тази годишната дискусия, режисьора и неговите теми. Тя нарочно е така по-широко формулирана тази тема, защото тя включва и това дали ни интересува някакъв социален ангажимент, защото правейки едно театрално представление, то се превръща в някакъв социален жест, в крайна сметка. Има или няма някакво послание. Мисля, каква е отговорността или носим ли отговорност изобщо, това е дискусия, за да има различни гледни точки, в това какви социални жестове извършваме с нещата, които правим в театъра. И това е горе-долу рамката и на дискусията, която с професор Никола обсъдихме, която сега аз вчера или онзи ден се опитах така да преразкажа и на Асен какво сме си говорили с професор Николова. И това е всъщност, което исках да кажа преди. Добре. Благодаря на Боян Иванов за въвеждащите думи. Така започваме малко импровизирано и леко хаотично, но въпреки това мисля, че ще се получи един интересен разговор. Искам само да кажа, всъщност всичко е по план, такова каквото би трябвало да бъде. Единственото, което е по-различно, е начинът, по който сме подредени. Идеята е не едните да сме... Аз съм единствено в ролята на модератор, но идеята е, че всеки може да участва и да се включи по който от въпросите и темите, които го вълнуват. Около мен, сега аз познавам голяма част от хората, които са тук, хората, които са седнали около мен. Може би няма да имам нужда да представям всеки един по-отделно, а по-скоро, когато всеки вземе думата, нека винаги да се представя, въпреки че повечето хора се познаваме така или иначе. Но само да ви кажа, че аз съм заобиколен всъщност от млади режисьори, които са участвали на този конкурс в предните издания, а иначе петимата всъщност млади участници, които са тази година, двама от България, един от Македония и двама от Румъния са тук в публиката и до вечера ще имаме възможност да видим техните откъси. Разговорът, който ми се иска да започне, така че искам да кажа, нали, това, че микрофоните са най-близо до вас е като един стимул така, да взимате думата по-бързо, но разбира се,
ще е интересно да чуем всеки един от вас. Сега, тъй като говорихме... Само пак технически, всеки, който иска да се включи, просто да даде знак и този микрофон... Невена ще ни помага, за да може наистина да не се... Идеята беше да сме в кръг, но сега ще го направим по този начин, защото зависим и от техниката. Сега, това, което съм си мислял, само може би съвсем набързо да кажа, Боян ме представи, но също искам да кажа, аз се радвам, между другото, че съм тук и тази случайност, че идвам на място на Камелия, не е много, на професор Камелия Николова, не е много случайна. Аз съм от Русе, завършил съм тук английската гимназия, много съм свързан с този град, въобще интересът ми към театъра е започнал от тук и от дълги години заедно с професор Камелия Николова работим заедно в надвис, като с най-различни неща се занимаваме, но част от работата ни е свързана с преподаване на история на европейския театър и част от хората тук са били наши студенти, заедно с тях сме изучавали театъра. Сега, струва ми се, че нещо, което за мен е интересно като тема и като проблем, и което би ми било интересно да чуя всеки един по желание, нали, как го вижда, как стои за него този въпрос, по отношение на съвременния театър, по отношение на всеки един като млад професионалист, който търси своя път в момента и го проправя в театъра. И свързано с тази много общо формулирана тема, как режисьорите избират темите, които ги вълнуват. Ми се иска да започна леко назад с няколко обобщения, които имат нюанси и разлики, но като цяло очертават една линия на развитие в европейския театър, на фигурата на режисьора. На какво искам да обърна внимание? Че в историята на театъра всъщност фигурата на режисьора се появява най-късно. И трябва много време да мине, за да започнем да гледаме на режисьора като на автор. Фигурата на режисьора, такава каквато я разбираме в съвременния смисъл на думата, на интерпретатор, някой, който така чрез представлението прави някакво свое собствено изказване, а не просто някой, който поставя чужд текст и въплъщава или изразява чуждата идея. Напротив, чрез представлението прави свое собствено изказване, е сравнително нова. В историята е прието да се наказва, че режисьора в този съвременен смисъл се е появил в края на 19 век с големите емблематични фигури на европейския театър, след което има един период, който общо взето обхваща много силно и начина, по който се възприема и до ден днешен фигурата на режисьора в България, свързана с авторския театър, с така наречения режисьорски театър, където режисьора много бързо от фигура, от ролята на организатор и изпълнител, много бързо се превръща едва ли не в тотален автор на спектакъла. И до ден днешен тази представа до голяма степен битува и в нашия театър. Гледаме, когато се каже представление на еди кого си, днес в театралния жаргон много рядко казвам, че това е представлението на драматурга, по-скоро казвам представлението на еди кой си режисьор. Тази традицията на режисьорския театър, тук имам предвид цялата тази линия от режисьори, които взимат чужди текстове или пък взимат пиеси и цяло ги пренаписват и пренареждат на сцената, е много силна. И в наши дни обаче тази тенденция също като че ли вече започва постепенно да се отживява по-доминиращата в съвременния свят модерна представа е за режисьора като равен на всички останали, режисьора като съавтор. И много в постдраматичния театър, ако използвам това популярно понятие на Ханс Тис Леман, то е
той е равен съавтор, съучастник с останалите. Много наедро го представям и тук, нали, до голяма степен разчитам на това, че повечето хора тук сте хора на театъра и разбирате за какво говоря. Разбира се, ако има нещо неясно, винаги можем да го изясним. Но моят първи въпрос, и тук ми е интересно да чуя различни мнения, режисьорите как гледат на себе си от тази позиция, от позицията на автор. Доколко те, къде са границите на авторството според тях в съвременния театър? Когато вземеш един чужд текст, доколко можеш да го преработиш, на какво се опитваш да бъдеш верен, дали на авторовите идеи, които идват от текста, или на някаква своя собствена представа, която имаш върху него. Задавам го и този въпрос, просто защото ми направи впечатление, че програмата, която видях на това, което режисьорите от тази година ще представят, всъщност 50 на 50. Някои взимат готови текстове и правят своите интерпретации, докато други правят свои собствени компилации. Та въпросът ми е много отворен. Какви са границите, доколко режисьор е автор? Така да го задам. Първият ми въпрос. И ще се радвам, ако някой вземе отношение по този проблем. Рафаел. Да се представя. Да. Казвам се Рафаел Бижев. Бях миналата година селектиран да участвам в конкурса. И тогава аз бях подходил точно по този начин. Бях събрал различни текстове и тогава усетих много голяма липса, и то е на умения за работа с драматург, но драматург не само като селекционер в театъра, който чете пиеси и предлага, ами драматург, който пише пиеси. И усетих, има такава много голяма липса според мен още от обучението в надпис, защото драматургията по-скоро е, нали, те са сценаристи, занимават се с кино, драматургите, които се обучават в надпис. И няма работа между драматург и режисьор още в академията, съм забелязал, пък и след това, нали, според мен наблюдаваме недостатъчно конкурси за драматургия. На къде отивам с това, че за да се направи една качествена адаптация или осъвременяване, трябва много, според мен, много традиции в именно такъв тип. Аз нямах драматург и не знам, мисля, че това беше един от големите дефицити, нали, на това, което предложих на конкурса, но да, искам да отворя просто темата за драматурга и режисьора, така като за начало. Аз мисля, че Рафаел отваря изключително важна тема, по която също и аз имам какво да кажа, ми е интересно и режисьорите какво ще кажат. Може би да я оставим и нея за разговор. Ще се върна специално към нея, защото мисля, че това е отново един чувствителен проблем, тъй като в българския театър, който е възникнал изцяло по просвещенския немски модел, ние сме възприели фигурата на драматурга, точно като литературния менеджер и като помощника на режисьора, който така дълго време присъстваше и беше неразделна част от театрите в България. В последните години, особено след промените, драматурзите бяха едни от хората, които бяха махнати от театрите. И сега нещо, което аз така говоря, не искам, нали, пристрастен съм към тази тема, да се кажа, защото свързан съм с професия, чиято част от реализацията на тази професия е била винаги свързана с тази работа. И нещо, което на мен ми прави така положително впечатление в последните години, е, че като че ли театрите осъзнаха тази липса и дупка, която бяха отворили. Аз мисля, че традиции има, но има и една празнина в момента. И за мен и много се радвам, че чувам това формулирано като проблем от такъв млад човек, който е все още в началото на кариерата си, като теб, който осъзнава, че има нужда от това. Защото имаше едно поколение режисьори, които смятаха, че нямат нужда от драматурзи. Но ще се върна специално на тази тема, защото ми се струва, че е важна. Въпросът ми е по-скоро според тебе в режисурата, докъде режисьор е автор на спектакъла и може би, понеже ти взе първи думата, да спомена, познавам Рафаел от работата му в надпис, той неговия
дипломен спектакъл беше върху автор, който пише върху други автори. Става дума за Хайнер Мюлер, Филоктет. Примерно, когато взимаш такъв автор, докъде си позволяваш ти да променяш или каква е твоята позиция спрямо драматурга, спрямо онзи, който е написал текст? Ами, той конкретно Мюлер е бил много демократичен драматург, особено спрямо Боб Уилсън, който работи с неговите текстове. Той много обичал Уилсън да работи с него. Но мисля, че до голяма степен изпитвах този натиск, тази тежест и този респект към този автор, което мисля, че до голяма степен много ме ограничаваше аз да взема някакви по-сериозни режисьорски решения, да променя. Той е в стих, така че там е много по-сложно, ако искам нещо да добавя. Не, че не добавях, но в един момент мисля, че е хубаво режисьор, като си каже това е моето представление, текстът ще бъде какъвто аз реша, за да изведа проблемите, които мен вълнуват, ще отскоча от автора и мисля, че трябва да сме максимално смели като режисьори, да променяме, да адаптираме, да изваждаме темите, които нас ни вълнуват, а не така да сме верни на автора и да обслужваме толкова. Автор, разбира се, би могло да бъде и има и такъв театър. Аз бих вметнал наистина това, което Асен подхвана в началото, това наистина в някаква степен и традиция, защото в британския театър пък там драматургията е най-важното нещо. Там авторството на режисьора държа в англоязичната традиция, особено американският. Имали сме случаи, сега няма да цитирам конкретни имена, но за такива дори големи скандали с много големи американски автори, където ако се опиташ да промениш някакви реплики или да промениш така логика на развитие на действието, ако нямаш разрешението на автора, може да имаш сериозни юридически проблеми. Наскоро само да бях гледал в Рига, в Дайнес театър на Шницлер, една адаптация на Eyes Wide Shut. То не беше адаптация на филма, а на самата творба на Шницлер, на Сън на Явли, как беше, не мога точно да се в Просълница, да. И очаквах, понеже така европейски театър, режисьора беше британец и просто беше хванал, беше обслужил изцяло драматургическата адаптация на новелата. И да, има нещо много, не знам, някой така. Точно това иска да кажа, че това са много различни традиции и там, когато особено пък са нова пиеса, ако има, абсолютно единственото най-важно нещо е тя да бъде показана така, каквато е пиесата. Там няма почти никакво място за авторство от страна на режисьор. Само това иска като друга крайност да го По-скоро е интересно в случая вие самите, всеки един от вас как гледа на този проблем, как си избирате автори даже? Или ако пък вземете, примерно, работите върху нов автор, позволявате ли си да го пренапишете или да го прекроите? Александър. Добре, да, аз мога да кажа за нов автор, тъй като съм работила и с нов автор. И да, позволяваме си. Тогава имахме и лукса той да присъства на репетициите и да знае, не сме правили зад гърба му. Става въпрос за текст, който след това получи номинация за нова българска драматургия, след като ние работихме върху него като Цикадите се казва, на Мирослав Христов. И всъщност много е различно, когато говорим за съвременна българска драматургия и много различно, когато говорим за класика. Защото знаем, че като режисьори, когато подхванем класически текст, ние сме учени, нашата школа в НАФИС винаги изисква от нас като режисьори да сме автори и максимално да изкараме нещо ново, нещо, което не е казано за този текст, но говори на нас и на съвременния зрител. В същото време има респект. Този респект може да е много силен от страна на актьорите, особено когато се работи с актьори, които са вече по-опитни. Те много често казват, автора знае повече, текстът знае повече и да кажем, че там, ако се изисква една така много силна, смела режисьорска интерпретация, е нужно тя да е железна, за да може екипа да съдейства за нейната реализация. Ако пък се захванем с съвременна драматургия, нещата са доста различни. Тогава можем така колаборативно заедно да избистрим действието, защото много често
като говорим за драматургия, трябва да, може би да разграничим какво имаме предвид. Дали имам предвид хора, които са официално, професионално драматурзи с това образование, или имаме предвид хора, които са хора на литературата, които пишат и за театър, и пишат и друг вид, да речем проза, поезия и така. Защото е нормално това, което те създават като текст за театър, да не отговаря, да речем, на стандартите, с които ние сме свикнали. Трябва ли да отговарят? Тук вече има много въпроси и пак е поле за дебат. Но със сигурност има значение дали говорим за съвременен текст или не, и също дали говорим за британски или за друг европейски театър, защото да речем знаем в Белгия, до голяма степен в Германия, там нещата стоят по друг начин, там режисьора в много голяма степен е автор на това, което прави, дори и да взима класически текст. А в Англия се сещам също за такива интересни примери, например за Робърт Тайк, мисля, че беше, който взе текст взе един текст и го преправи. Беше пиеса, сега в момента, дали не беше пак на Шницлер, за един лекар, и той я преправи, смени пола на лекаря. Много неща преправи. Да, много, да, така че и там навлиза и просто авторството вече, според мен, в европейския театър, като изключим Англия, е при режисьора. В българския театър, мисля, че до голяма степен още имаме много силен респект към драматурга, ако той е класически и признат. И там авторството на режисьора се пречупва през уважението към автора и това темите на автора да бъдат максимално добре пречупени през света, вътрешния свят на режисьора. Аз използвам да те попитам нещо, защото мисля, че ще е интересно и за останалите. Понеже познавам работата на Александра и в нейната биография има един интересен момент, че ти доста време беше, не знам дали работи или се учи от Иво Ванхове. И той работи много често, дори когато поставя Ипсен или другия прекрасен пример, който се сещаме, Тартюф, една класическа пиеса, за която обаче той успя да изнамери най-старата, първоначалната версия. Винаги има драматург, който преработва нещата. Любопитно ми е от него какво научи покрай отношението на режисьора към текста. Със сигурност има Само се извинявам едно нещо технически за тези, които сме на масата. Всяко път да отива в микрофоните веднага. Добре. Със сигурност има интерпретация на автора, в смисъл, че не се тръгва против автора и да се измисли съвсем нов концепт, който да е изцяло на режисьора. Взима се нещо, което така или иначе го има в текста и вече се работи спрямо това какво му е интересно на самия режисьор и той работи с драматург, с който заедно правят версия, след което тази версия също търпи своите промени през репетициите и задължително финалната дума е на режисьора, не на драматурга. Аз бих добавила, понеже тя спомена за работата с млад драматург, се сетих, че всъщност последната ми работа като режисьор беше в Кишинев в Молдова, декември месец, и там имах точно тази възможност да работя с млад автор, с който изцяло направихме доста промени, съкращавахме, променяхме, добавяхме текстове и всичко беше, целият този процес всъщност беше обединен около темата, която ни вълнуваше, сексуалното насилие и булинга при тинейджерите. И всъщност в един такъв процес е много важно нека се да има някакво уединяване от към теми, от към отвореност, от към това да чисто от гледна точка като автор, може би да не толкова да защитаваш ревностно текста си, ами да се оставиш да
бъдеш в синхрон с режисьорската идея. Нали, беше много интересен процес, който наистина изключително много неща се промениха от първоначалната версия към финалната. Но иначе имам интересен опит и с жив автор в смисъл по-опитен, като Деян Дуговски, по който правих компилация по различни негови пиеси. И там вече той по никакъв начин не се намесваше, само искаше да знае в каква посока ще бъде цялото нещо, чисто като концепция. И сега си мисля докъде е авторството, въпроса, който ти зададе, къде свършва. Мен ми е интересно режисьора как се позиционира. Ето самия факт, че не хващаш пиеса, правиш компилацията, това вече... Самото това е, като концепция, може би някъде там свършва, чисто като идея, понеже аз винаги като правя адаптации, тръгвам от темата, какво мене ме вълнува, там след вече събирам текст. Очакваш да се разпознаеш някой текст? Или... Или конкретни текстове взимам, които някога съм ги чела, говоря за романи, както беше примерно романите на Буковски, по които направихме адаптация. Там вече бях чела и знаех и се намирах в някакъв такъв период, в който точно знаех какво искам и исках да го направя. Но иначе да, има периоди, които ти търсиш, защото още не знаеш. Хем не можеш да намериш текста, хем като намериш текста, нямаш, може би, ясна идея какво искаш с него, но конкретно, да, винаги от темата тръгвам, от нещото, което на момента ме вълнува. Хрумва ми пак същото нещо, всъщност питам да го формулирам по малко по-различен начин. Сега, когато абсолютно всичко е позволено в театъра, на вас като режисьори, все едно ли вие дали взимате драматургичен текст, пиеса, текст за театър или роман или каквото и да е? За мен има два типа ситуации. Първо, аз съм Денислав Янев, режисьор съм в трупата на драматичен театър Рачо Стоянов Габрово, за тези, с които не се познаваме. Тези два типа ситуации, като два типа подход към текст, към тема, към автор, мога да ги разгранича през опита ми от миналата година, когато се случи така, че да репетирам 4 много различни заглавия. И мога да кажа, че когато съм подходил, да кажем, към Филоктет, който работих в Румъния, много по-важна ми беше темата, която откривах и, да кажем, архетипната матрицата на тази история и със сигурност, четейки варианта на Софокъл, четейки варианта на Хайнер Мюлер, четейки други материали, като да кажем Бродски, мен ми беше крайно недостатъчно да работя само с единия текст. Защото откривах дефицитите както при Мюлер, така и при Софокъл и много повече имах нужда да изградя собствена драматургична версия, за да изразя тази парабола, която за мен беше важна. Така че там то беше компилация между Софокъл, между Мюлер и, да кажем, мои съчинени части вътре, така че хем да е верен на историята, верен, така да се каже, на персонажа и същевременно да има всички нюанси, защото за мен беше важно да има така елемента на фарс, примерно, вътре фарсовия прочит на Филоктет. Така беше и с Антигона в драматичния театър в Търговище, където беше компилация между Софокъл, Ануи, още двама автори, които в момента, понеже бяха по-малки фрагменти, отново да изрази по-скоро идеята. И другия лагер, другия подход беше, работейки с съвременен български автор, какъвто е Любен Босилков Ройс, който е търновски автор, един възрастен господин, литератор, журналист, който имаше собствена версия върху живота на Яворов и Лора. И неговият текст "Прозореца на Яворов", който ми беше предложен от драматурга на театъра Емилия Илиева, нейно откритие, понеже щеше, ако така аз приех, защото намерих нещо вътре в този текст,
е първия прочит, първото поставяне на този текст на сцена, така че аз чувствах огромна отговорност към този автор, някакси да остана верен на това, което е заложил, като това, което си позволих да направя, е да направя нужните редакции, по-скоро от гледна точка на съкращаване на излишен текст, който не допринася особено за действието, и моята интерпретация да не спазва ремарките, които той е задал, защото, да кажем, те бяха по-скоро към така статични, декларативни, той така го е виждал, но той не е театрал. И моята роля като режисьор е да хвана това, което той е заложил и да намеря най-адекватната театрална, сценична форма, която да го изрази. Когато той го гледа на премиерата, той беше покъртен, защото не очакваше да види тези сценични ситуации, при все, че думите не бяха пипани. Това бяха неговите думи. Това, което той беше написал, но разбира се през друг образ. И той каза, знаеш, никога не съм допускал, че може така да бъде, но той изразява това, което аз съм си представил най-добре. В този смисъл мисля, че защитихме намерението на господин Любен Босилков. И другия отново подход, в който по-скоро защитавам автора, това е когато се представя нова преводна драматургия, както в случая беше с протекст, с текста Аляска на Елиза Вилк, който правихме миналата година в Топлоцентрала. И понеже той се представя за първи път в България, за първи път в превода на Лора Ненковска, която ме покани за пореден път да направя романски текст, счетох за нужно също по никакъв начин да не добавям други текстове, да остане максимално той в оригинала, също с леки съкращения, понеже формата не предполага да се правят дълги спектакли. Като единството, което беше привнесено, беше една съчинена песен, която обаче мисля, че беше доста верна на темата, защото имаме да защитим нещо ново, което да докаже своята драматургична стойност. И тогава вече някакси бих подал топката на друг колега, който след като това вече е конституирано, то вече има своята стойност, би подходил с един по-категоричен режисьорски жест. Примерно това е било моето разбиране. Да отворим, може би, все пак и към... Това е проблемът всъщност на тази организация, че хората малко се чувстват като публика, така само ние да се изказваме. Така че по-скоро да отворим към... Между другото, да използвам... I would like to say something because you touched a lot of subjects, a very interesting subject. Because Danny spoke before me, I had a very particular experience with him as a director because I'm a dramaturg in the Petroșani on the Sârbu. Because not everybody speaks English. So, adică, am avut, ok, să spun două vorbe despre mine. Да кажа две думи за себе си. Mă cheamă Claudiu Groza, sunt Claudiu Groza, teatrolog съм, curator teatral și dramaturg al Teatrului Dramatic Ion de Sârbu din Petroșani, din România. Куратор и драматург в театър в Петрушан. Am avut o experiență interesantă ca dramaturg cu Denis când a lucrat la noi. Имах интересен опит с Денис, когато работи при нас. Pentru că el a venit deja cu un text, cu o variantă de scenariu care avea dramaturgia ei. Той дойде с един текст, който вече беше дошъл с неговата си драматургия. Дойде си така текста. Și atunci a urmat să fac o dramaturgie cumva tehnică. И оставаше да направя, да го наречем като техническа драматургия.
pentru că varianta lui Heiner Müller nu era tradusă în română și a trebuit să o comandăm foarte repede și... Защото варианта на Хайнер Мюлер нямахме го на румънски като вариант, поръчахме го бързо да се случи, така че да го имаме. Елизе Вилк го преведе. Și după aceea a trebuit să decupăm fragmentele, să le reverificăm, să le punem la oaltă, să fac... Трябваше да ги отрежем, да ги сравним, да им ги напаснем, да им намерим мястото. Să fac confruntarea traducerii din bulgară cu traducerea română a textului lui Sofocle. И съответно трябваше да намерим еднаквостта на преводите на български с превода на румънски. Și Livia Nistor a tradus partea de extra text adăugată de Denis. Ливия Нистор преведе добавената част като текст. Deci a fost o muncă foarte complexă, dar din partea mea a fost o muncă de colaj cumva. Това беше една много комплексна работа, но от моята гледна точка или моята работа беше като колаж да събера едни парчета. Mai degrabă decât o dramaturgie în sensul de scenă a cuvântului, în sensul teatral. Повече като колаж, а не толкова като драматургия за сценична работа на драматург. Pe de altă parte, acum, în afară de anecdota asta, Освен този анекдот, от друга страна, în general, regizorii apelează la dramaturgi când e vorba de spectacole devised. Режисьорите се обръщат към драматурзите, когато става въпрос за девайст Театър на девайзинга. Da. În rest, Или колаборативен театър. Atunci munca se face pe măsură ce se construiește spectacolul și în România e foarte comun ca dramaturgul să construiască piese, texte din interviurile, din mărturiile, din schițele echipei. Actorii care... Работата тогава става от и на актьорите, и на това, което са засвидетелствани, са разказали на всички. Asta în România e comun. В Румъния така се работи. Și atunci textul se face pe măsură ce se face și spectacol. Така че текста се разработва, докато се разработва и спектакъл. O a treia dimensiune este când iei un text clasic, Shakespeare, am experiența proprie, ca să vă spun. Третото измерение, когато вземеш един класически текст, като Шекспир, например, Și începi să tai Shakespeare, ca să-l faci pe ceea ce vrea regizorul să construiască. и почваш да го режеш, за да стигнеш до това, което иска режисьора да построи. Și aici însă vine cumva și din partea regizorului, care la noi este extrem de important, adică... И тук вече от страна на режисьора, защото при нас той е много важен. Noi am avut o discuție acum 10 ani dacă s-a terminat secolul regiei sau nu. Преди 10 години ние имахме един разговор дали се прекъсна царството на режисьора. Тук е игра на думи, защото е един същи корен. Atunci am crezut că se terminase, pentru că începea să fie foarte în trend teatru devised. Мислихме, че е приключило, защото започна да бъде в тренда този колаборативен театър. Dar am constatat foarte repede că nu se terminase. Regizorul e în continuare în România prima dona spectacolului. Но бързо констатирахме, че в Румъния не, той си остана примадоната в нашия театър. Și atunci când lucrează cu un dramaturg, de pildă, noi n-am făcut spectacolul după Shakespeare, dar eu am făcut dramaturgia textului. Например, когато работихме върху Шекспир, аз направих драматургията. Am făcut-o după niște idei pe care mi le-a prezentat regizorul și o structură de spectacol pe care el o avea în cap. Направих ги според насоките, идеите, структурата, която ми предаде режисьора. Deci inițiativa întotdeauna vine de la regizor, pentru că el este autorul proiectului de spectacol. Инициативата винаги идва от режисьора, защото той започва проекта.
Ce spunea Tamara că Тамара каквото казваше, че teme. открива различни теми. Was that Richard III? Yes. How do you know about that? Because I have heard the story before. Ok. Deci, rolul dramaturgului ca mediator, să spunem. Noi folosim cuvântul dramaturg de scenă, pentru că în românește dramaturgul e asociat cu autorul, cu scriitorul. Ролята на драматурга е като един медиатор, защото той трябва да покаже на сцената това, което му е казано. Scenичный dramaturg. Сценичен, за сценичен драматург. Este unul de mediator, în principiu, însă, într-adevăr, există texte contemporane, că s-a vorbit aici, unde intervenția este extrem de limitată și chiar în urmă câteva zile am semnat un contract în care mi se prevede extrem de clar ce pățim dacă nu respectăm textul. Но, както се спомена и тук, в съвременните текстове имаме много ограничения, където не можем да се развихрим. И наскоро имах такъв опит, подписах договор върху съвременен текст, където много ясно ми бяха показани какви са ми ограниченията и откъде започват юридическите наказания. Însă pe mine m-ar interesa care e poziționarea regizorilor din Bulgaria și din Macedonia, dacă ei au același statut de primadona a spectacolului. Но аз повече съм любопитен да разбера каква е ролята на режисьорите в Македония и в България. Дали и вие тук сте примадони, както при нас? Това е хубаво отворен въпрос към Хубаво връщане към темите на режисьорите. Да, защото другото по-скоро технологичните работи въпроси на личен избор, където появиха се все повече се появяват и творчески тандеми, такива, нали, между драматург и режисьор. И това по-скоро, може би, е технологичен въпрос, едва ли е въпрос на тенденция, по-скоро въпрос на някакви дефицити, както някой каза, които, нали, търсиш по какъв начин да компенсираш. И на мен просто ми се искаше да върнем малко в темата на дискусията с темите на режисьорите. Избор, това, което ти спомена в началото. Избирането на тема, как се схващаш за някаква тема, защото това е конкурс за млади театрални режисьори. Идеята на... Ето тази вечер, ще видите, ние вече гледахме генералната репетиция и между другото аз през цялото време така мислено потривам ръце, защото си казвам всичко това, за което сега говорите, всъщност ще го видите тази вечер в 4-те откъса, защото те са много различни и всички тези неща като подходи ги има. Има и респекта към текста, има и театрален език, има и абсолютно авторски неща, ще видите тази вечер, защото предполагам, че всички, нали, ще гледате. Някои ще играят даже тази вечер. Да. Poate că și mie îmi place, adică îmi place, în primul rând, cred că regizorul inițiază. Първо мисля, че режисьора е този, който започва процеса. În Teatru Device, când iei interviurile actorilor, când, cum zicea domnul Groza, Както и господин Гроза каза в Девайс театъра, когато разговаряш с актьорите, apuci să vezi poveștile lor. почваш да виждаш техните приказки или тяхната история. Și după aceea cu poveștile lor, vezi cum faci ca să relegi, ca să... С разказаното от тях и това, което имаш, се опитваш вече да намериш нещата, които ги свързва. Să poți să spui ceva despre societatea de astăzi. Да можеш да кажеш нещо за днескашното общество. Cred că și despre asta e vorba. Мисля, че и за това става въпрос. Pentru mine, așa ca Поне regizor tânăr. като млад режисьор, аз така да виждам нещата. Din
Делян, искаше? Да, аз ми взе думите от устата просто преди малко да се върна към това, което Асен започна с темата, с темите, които режисьорите си избират. Само извинявам, ако може само малко по-силно да превежда, защото те също са с румънски зад вас. Просто да чувате. Нищо. И то сигурно това не е казус само на младите режисьори, но се от някъде трябва да се тръгне. И тук нещо се минава мета, според мен, не в момента на дискусията генерално. Че ако има нещо, без което не може, е това. Някакси без всичко друго може, но без един режисьор да има тема в това, което прави, или поне да я търси и да я открива, може да не е генерално тръгнал с нея, защото на 20 години, на 22 години, каква тема да си мислиш, че имаш с световния театър. Нали, и т.е. ти може да си мислиш, че имаш, но нали, като направиш 10 представления, ще разбереш, че си живял в някаква твоя си заблуда. Но това е малко скоба на това, което искам да кажа, но важно, според мен. Че опита да се намамиш някакси, нали, както казваме в нещо, да се хвърлиш в един голям текст, според мен за предпочитане в голям текст, нали, в класически, в текстове, в които стоят големите теми, големите въпроси, проклетите въпроси. И да започнеш лека по лека вътре да откриваш парченца от себе си, парченца от нещо, което ти е интересно, нещо, което те вълнува и рано или късно, ако си така достатъчно и упорит, да започне да се оформя нещо, което може някой после да нарече режисьорски почерк или интерес, или тип театър, или каквото и да е. А това, според мен, без това не може. И няма как тогава режисьора да е просто постановчик и дека влиза никого мразим, нали, всичко да е ясно. Има нужда от... Няма как тогава театъра да не е... Аз не бих казал авторов, а по-скоро, как да кажа, режисьорски, ама ти, нали, слепеца води слепите. Тези хора, които си повел трупа или пък конкретните актьори за конкретен спектакъл, те трябва да бъдат... не е личен. Да, няма как да не е личен, точно така. И тези хора, които си повел, те няма как да не са заразени, запалени някакси от това, което тебе те вълнува. Ако те не са, ти просто не си свършил работа, колкото и страхотни идеи да имаш в главата си, да си сънуваш там животни, дракони и така. Само пак само за насочване, може би, извявай, че издаде малко твоята роля, нали? Но малко за насочване, защото да речем, като говорим за темата и за избора, нали, стигаме и до мотивацията. Това, за което ти говориш, е мотивацията, нали, да се извърши някакъв жест. Но не рядко има и случаи, когато режисьори, които имат някаква много ясна представа за театрален език, търсят текстове, които да паснат за този театър, който харесват, а не точно темата. Просто искам само да отворя още малко тук. Да, те нещата са малко свързани, то пак може да го наречем тема. И този конкретен език, който този режисьор или автор има като любопитство, също може да се нарече тема. Въобще, понеже каза Проски преди малко се сети, тая работа да потънеш, да се наманиш в нещо, в някаква голяма тема, голям текст, тая тъга по световната култура, казва Проски. Това масово изчезва. Аз 20 години, малко по-малко може би се занимавам с театър. Това е страшен дефицит, който казва. И нали, ние няма какво да се лъжим, че тая работа запада и изчезва в последните години. И този режисьорски театър, казвам го с добро, не с ирония, започва да става някакво занимание елитарно. Някакси рядко се случва това, което казахме в началото, нали, за как директори не много често, не винаги помагат на млади режисьори да им остават възможност не смеят да рискуват да експериментират, защото гледат, както каза ти, на тази работа на възвръщаемост. Каква възвръщаемост леджанам от изкуство и култура? Нали това вече друга тема, да? Защото аз за това насочих на там вниманието отново, защото на мен това пък ми е тема, нали? Защото в крайна сметка една система, която е дадена, в случай на финансиране, която е даденост и ние живеем в нея, в някаква степен трябва да се съобразяваме с нея, се оказва доминираща над изборите и точно в този смисъл
мисля, ще на мен дискусията, и това е въпрос към вас, аз искам да се изказвам, искам вие да кажете по-скоро вашия опит с това, с как вие предлагате темите си, предлагате ли ги, смеете ли да ги предложите и търсите ли начин да ги защитите, по-скоро така като провокация само да кажа. Ами да, това е, мисля, че много важен и много интересен въпрос. Аз, за да засиля провокацията, бих го поставил така, понеже не ми се иска дискусията да тръгне в някаква форма на оплакване, защото това е редовно, в смисъл минали сме 1000 пъти през това, когато конфликта между режисьорите и директорите, мисля, че 1000 пъти е изговарян и никой, така, и двете страни имат така своите, как да кажа, аргументи. Да, и сме ги слушали 1000 пъти. Мен ми е интересно наистина това, което Боян попита. Първо, вие като режисьор, наистина, когато говорите с директори, дали отивате и предлагате някакви конкретни теми, или, и ето откъде ми идва провокацията. Чувал съм до този проблем, свързан с наистина когато едната тенденция отиде много в крайната посока, да ви дам конкретен пример какво имам предвид. Вече, понеже пътувам доста по фестивали, на няколко пъти се срещам с директори, такива не български, международни директори, които се оплакват, които работят в много добри условия, създават много добри условия за режисьорите, които канят и така нататък. Които обаче се оплакват от страна на директорите, че вече ще го кажа по-грубо, нали, по-директно, за да е провокативно, нарочно, които казват, писна ми вече от режисьори, които идват и казват, аз искам да говоря за себе си, искам да пиша автобиографични спектакли, искам да правя авторски неща, имам нужда някой да дойде и да постави един класически текст. Нали, не става дума само за това, дето директорите се искат комедии, примерно да се поставите, но някак си имам чувство, че и в другата крайност са отишли понякога нещата, когато пък на директорите започва да им писва от, така да го кажа, нарцисизма, примерно, на режисьорите. Та, в този план ми е интересно. Точно в този смисъл беше това, с което пък аз започнах. До каква степен гледате на това, което правите като на социален жест или личен жест? Лично изказване. Лично изказване. Това е към всички. Към всички, да. Тук също има... Тук също има разлика между... Аз мога да говоря повече за това, което се случва по държавните театри, просто защото такъв ми е опита. Не е, че... Напротив, независимия сектор е още по-голяма тема, но човек може да коментира това, от което е компетентен. Нали, има разлика дали си гостуващ режисьор в даден театър или си щатен режисьор към трупата. Поне за мен също тези две неща аз ги разграничавам. Защото когато съм поставил някъде като гост режисьор, разбира се, че елемента на личността взима някакъв превес в един момент, като стилистика, като теми, които искат да бъдат видени и си казват, ние искаме нещо, което ти предпочиташ да правиш или нали, нещо, към което ти имаш вкус, афинитет и така нататък. Там да кажем най-просто егото може да вземе връх. Но когато ти си щатен режисьор, имаш съвсем друга мисия, съвсем друга задача и това е ти да мислиш за трупата. Ти да мислиш за хората, които са в трупата, да мислиш първо при подбора, при кастинга, да мислиш за цялото, да мислиш за години напред, дали има равномерно, дали има възрастите, дали има така, за да може този театър да съществува пълноценно. Оттам насетне ти имаш задачата, според мен, може би олдскул разбиране, може и да бъркам, да помислиш тези хора, с които ти работиш, какъв път на развитие имат. Те имат ли роли, които да ги развиват, защото всеки по-малко или повече има, ако не щампа или амплоа, роли, с които се чувства окей, с които се чувства комфортно. Твоята задача е да помислиш този човек в следващия сезон, какво може да направи, което да го обогати. Някъде
дори да рискуваш да дадеш роля на човек, който ясно е, че все още няма тези обеми, но ако той не опита и не му бъде възложена такава задача, няма и как да натрупа уменията, с които да израсне актьорски. И тогава щатният режисьор всъщност много често, и в това няма никакъв проблем, напротив, избира текстове, които обогатяват трупата. Разбира се, че трябва да има тема. Това не отменя темата, но тогава центъра пада по-другояче. За мен това са две разграничителни линии, защото има колеги, разбира се, които това, че са някъде, не им пречи да си правят това, което на тях им е така, което не развива трупата по абсолютно никакъв начин. Този ред на мисли, има ли си в твоята практика случаи, в който да избереш текст, за да развиваш актьорите? При избора говоря. Абсолютно. Имам конкретен такъв текст за две актриси, които от години не бяха участвали в спектакъл, в който имат обемни роли, в които имат монолози, играли са така по-скоро епизодици. И това е текст, който мен ми хареса, но със сигурност не бих го сложил в режисьорското чекмедже, да го предложа другаде, защото много настоявам да е този текст. Той не носи тези стойности, не е Шекспир, не е Ибсен, той е добре написан, има своите теми, своите взаимоотношения, но по-скоро беше мислен като основа, за да изпъкна тези две актриси и колкото може моята режисура да е невидима. Така се каже, да е в взаимоотношенията. И смея да кажа по резултата, че поне едната актриса, която със сигурност от години не беше така, получава възможност да бъде под прожекторите, след това имаше много хубави отзиви, и след това и се възлагаха и по-сериозни роли от други колеги, защото те вече бяха гледали в този спектакъл. Няма да казвам името, защото не сме дошли да си правим реклама, говоря за принципа, така че има, да. Ливиота, театър Болан в Драговище, актьор. Аз съм от другата страна на барикадата. Аз съм част от групата, дето ни мъчат вашата група, режисьорите. Драматурзите, сценографите, режисьорите, всички тези. Ще перефразирам и ще отговоря на Денис. На идеята, че режисьора може би не се вижда. Когато виждаш един спектакъл, където актьор е много добър, зад този добър актьор, зад него има един добър режисьор, добър текст, добра сценография. И сега се връщам. Драматурга. Може да бъде и самостоятелен, защото можем да се съгласим, че има текстове, които могат да бъдат като лектури, за да се четат. Които естествено могат да станат провокиращи за един режисьор. Но винаги един драматург има нуждата и от един режисьор. Дори когато драматурга в скобички описва забележки някакви. Там може да има един конфликт между драматурга и режисьора, но мен не ме интересува този аспект. Да минем по-нататък. Драматург, режисор. Режисьор има нужда от драматург. Режисьор има нужда от сценограф. Режисьор има нужда от актьор, композитор.
la filmul, spectacolul bun întreg. За да има всички аспекти и елементи, да има един добър спектакъл. Și atunci zic că unul fără alții nu se poate. Trebuie să fie așa o echipă. Един без друг няма как да бъдат, трябва да бъде един екип. Eu am învățat în școală așa că ai putea pune să faci o scară ierarhică a celor implicați într-un spectacol. На училище така съм учил, че може да направиш една иерархична стълбичка. Ai zice unul prim, unul secund, unul terț, așa. И съответно първи на първа степен, първо и на втора степен и така нататък. Това имах да споделям. Екип на работа. Ми се иска сега да даде, понеже те някои от днешните тази годишните участници вече тръгнаха, защото трябва да си подготвят откъсите и само някои са още тук. Ми се иска да ги чуем тях преди да тръгнат, защото и те ще тръгнат по-рано, за да се подготвят. Даже Любомир най-тръгна вече. Аз даже имам въпрос към Мария за границите на авторството, свързано, понеже тя е избрала да работи върху много важен съвременен български автор. Обаче го пренаписваш, може би по някакъв начин. И как се позиционираш ти като автор на този спектакъл спрямо един такъв автор, който също е... Има ли нещо в неговия авторитет или такова, което те спира? Или какво си позволяваш, какво не си позволяваш да правиш текст? Така, какво откриваш от себе си в неговите текстове? Абсолютно нямам самочувствие, че имам каквото и да е авторство в цялата тая работа. Лично мое и да кажа, че то е само мое и би било непостижимо без всичките други хора. Просто четейки трите пиеси на Маргарит Минков, аз ги видях в един свят, който само една не ми беше достатъчно. Защото всеки един фрагмент реалност допълваше другия, иначе оставаше счупено и недостатъчно, така че това, което направих е просто да взема нужните моменти, най-ярките моменти, тези, които носят най-силно живота на персонажите вътре. И оттам нататък да си дръпна актьорите вътре, да влязат в тая реалност, да ги запаля, дето вика Делян. И да го търсим заедно. И оттам нататък то наистина е... Аз също мисля така, че актьорите сами на сцена все нещо ще направят. Сценографът все ще направи някаква инсталация, композитора и той, ама режисьор сам на сцена, нищо не може да направи. Така. Ти го казваш и от гледна точки на актрисата. Абсолютно. Само тук една вметка, за да не забравим после чисто организационно за гостите от Румъния, тъй като почти всички откази тази вечер, които ще видите, са много свързани с текста вътре. За гостите от Румъния има едни преводи на всичките на текстовете на всичките откази, които ще ви видят после. Тоест, възможно най-рано, за да може да ги погледнете все пак преди да гледате отказите. Защото точно конкретно със случая с Маргарит Минков е наистина много сложно, защото това е един много, как да кажа, абсурдистски текст, едни абсурдистски текстове, които без текста трудно функционира това нещо, затова са ви подготвили текста. Аз може само нещо да добавя относно темите, понеже искам да съм... Денислав като спомена за държавните театри и същото и Боян, който каза, че нямат възможност режисьорите да експериментират до толкова. За разлика от Денислав, аз пък имам повече опит в независимия сектор, където всъщност този сектор ми е дал свободата да отправям абсолютно социален коментар към теми, които много са ни вълнували. Примерно, след като завършихме академията, нямахме работа, събрахме се, не знам откъде тази мотивация, енергия, да събера 6 актьори и 5 музиканти и да направим адаптация по Буре Барут, където да говорим за
младия човек и проблемите, с които той се бори. Много това го смятам за един от голям проблем. Това разделение между държавните и независимите организации, тъй като тази дупка между тях мисля, че по никакъв начин не допринася за генералното развитие на естетиката, театрална и културна. Какво имам предвид? Ако говорим за някакъв съвременен театър, най-често според мен трябва да става дума за ангажиран театър. Това е моята гледна точка и се стрема в работата си да бъда доследна на това и на темите, които ежедневно ни заобикалят, темите, които по някакъв начин създават някакво напрежение на ежедневно ниво. Като станах родител, ме интересуваше темата за насилието, направихме спектакли за това. Ежедневно се сблъскваме с сексуално насилие на жени. Направихме спектакъл за това. В смисъл, това разделение между държавните и независимите по някакъв начин е проблем за мен, тъй като имайки свободата да работя в независимия сектор и да пробвам разни неща, даже сега се сетих, че с Любо Кулаксъзов преди 3-4 години направихме спектакъл абсолютно авторски, където всъщност и актьорите, вече девайзинг, където актьорите си пишеха текстове, двойно дъно, където коментирахме изобщо цялата система, Министерството на културата и всичките неща, които се случват. И този език някак си ми липсва може би заради това всъщност аз лично имам проблем в това в диалога с директорите на театри относно темите. Да. Исках да добавя тази социална ангажираност. Може да. Да представим само те, с които не знаят това е Косо Станев. Той е един от учредителите на този конкурс и от идейните му родители. Благодаря, понеже става дума за теми, да кажа няколко думи тъй като може би малко знаете, съвсем е нормално това с времето, за човека, на чието име кръстихме този конкурс. Аз съм един от любимите му актьори, играл съм в почти всички негови постановки последните 10 години. Слави Шкаров в едно интервю на края на живота си каза: аз мога да направя спектакъл и от телефонния указател. Защо? Защото имам много какво да кажа. Мисля, че това е много важно. В ония години Слави се беше определил в своето творчество с всичките си спектакли като една жива, активна, много верна опозиция. Художествена, политическа, нравствена, художествена. Тази опозиция беше негова тема. Той във всеки спектакъл намираше какво да каже над това, което казва текста. И това го правеше интересен, това го правеше необичаен, разбира се, и необичан от конюнктурата и властта. Но силата на такъв режисьор като Слави беше, че той винаги имаше какво да каже. И това казване се разбираше много лесно и беше много достъпно до обикновения зрител, а не само до специалистите, които могат да го изтълкуват. Така че... Значи не само какво да каже, и не знае как... Това вече е с как. Това се е следващия. И то въпреки езоповия език. Въпреки езоповия език, въпреки всичко, което беше, но е хубаво, ние ви раздавахме едни книжки, прочетете ги, там има много любопитни неща. Крум Гергицов, дългогодишен драматург на драматичен театър в Сало. Някак се чувствам професионално просто задължен да се включа в разговора, макар и темата
за повече тема за режисьорската работа. Тук младата режисьорка зададе един въпрос: каква е разликата между държавният и алтернативният театър? Аз съм размишлявал върху този въпрос. Първо искам да кажа, че виждам от информация, от гледани спектакли, младите режисьори ги влече повече алтернативният театър. Защо? Защото там е експеримента, там е търсенето, нещо, което в държавния театър, репертуарния, да не го наричам, държавния репертуарния театър много трудно се провежда. И то защо се провежда? Защото зрителите, които посещават този тип театър, те не могат да разберат посланията. И оттам идва, и от това се измъчват младите режисьори, затова те търсят алтернативният театър, да изразят своите виждания, свободолюбиви, нови търсения, които в един държавен театър по-трудно, поради публиката. Аз деля театър, искам да видя моите си разсъждения като театровед на два вида театър в държавния. Театър елитарен и театър за простосмъртните. Младите режисьори се стремят към елитарния театър повече. Това е, което така съм се разсъждава върху тяхната работа. Онзи ден, Бояне, присъствах на един спектакъл, тук гостуваш на Русенския театър. Той на гостуваща трупа, алтернативна. Слугините на Жан Жуне. Кристина Беломорска, така се казваше. Знаете ли публиката? Публиката беше, не знам, разбрах защо, просто да се попълни бройката, салоните. 80 годишни такива жени, възрастни, които не мееха и не можаха нищо да разберат от това, което става. И аз си казах, просто този спектакъл не му беше там място, той не беше за тази. Той си е за независимия театър, за Топоцентрала, тези много такива алтернативни трупи, които в София са разпространени. Така че, моят апел към младите режисьори е да не търсят непрекъснато в своята работа непрекъснато така свободната изява, чисто експерименталния, а да търсят тази средична проява, където един спектакъл да е разбираем, както и за по-елитарна или за специалисти, но и за по-обикновената публика. Защото сега в момента театрите, те са дали на обикновената публика комедиите. И един директор знае, че именно комедията ще му изкара плана и ще го изведе на едно финансово състояние. И затова така се сещат съпротива от страна на млади режисьори. И другия проблем, който ме е вълнувал, искам да ви кажа, че от години наблюдавам липсва въздействието на критиката. Критиката липсва в нашия театрален живот. Като гледам спектакли, които излизат, аз почвам да се казвам, те всички спектакли, които младите режисьори или средното, те всичките са на еднакво ниво, те всички са на високо ниво, те всичките са последния връх в тяхното творчество. Липсва онзи регулатор, който да каже: господин еди кой се, вие сте направили на този спектакъл известно встъпление, или тук вие не сте разбрали автори. Тези неща ми липсва малко в нашата съвременна действителност. Единствено на фестивалите, където режисьорите и съответните може да си видят своето място по наградите, които получават и които се отзовават. Това е което регулатора или критерия за това докъде ти се стигнал в търсенето на един автор. И в това отношение тук беше прав, не знам кой го каза, че ролята на драматурга, която аз забелязвам, че напоследък вече се чувства, беше изместена, той беше анулиран. И именно тук, аз като дълги години се занимавал с тази професия, беше именно роля драматурга, който
подсказва или показва на автора, на режисьора, доколко той може да излезе от автора. Кога се отива в едни крайности, в един радикализъм. Слава Богу, че напоследък така забелязвам, че някои театри вече си имат такива дърмата, но тя е много необходима. Не може изкуството да е безбрежност, като свобода. Не може. Има си все пак някакви грани. Иначе може да излезем, като гледам един спектакъл, да кажа, ами и това може. Това не е критика. Това не е отношение към изкуството. Това е, което исках така да се включа в разговора, защото разбирам, че това е повече за младите режисьори. Ако има, понеже режисьорите, които трябва да тръгнат, може тях да чуем, ако има някой, който желая. След това, защото то времето много напредна. Аз мисля, че само Мария остана, другите вече. Тук, къде? В контражури, затова не виждам. Пожелание, разбира се, не задължително, но просто искахме. Не, няма нужда под превод от македонски. Всички ще разберем. Може би или ще разберем. Разбира се. Да, само кратко. Се съгласувам делно с секој што кажа. Защото някои не разбраха. Добро, јас сум Теодора Сијановска од Македонија и сум овогодишен селектирана сум на овогодишниот фестивал за млад режисер. Морам да кажам дека еве размислувајќи, нели, се уште соочувајќи се и барајќи го моето место под сонцето во театарот, разбирам дека дефинитивно можеби е најтешко и најважно тоа да се пронајде навистина средината во која што тој театар кој го создаваме ќе допре до најголем број на луѓе, бидејќи сметам дека каков и да е театарот современ, алтернативен, комерцијален, какви да се насловите или на тој театар, доколку ништо од него не допре до ниту еден член во публиката, ниту една емоција не стигне на било каков начин до публиката, сметам дека тука режисерот или заедно екипата ја промашиле работата и дека всушност можеби најтешко е навистина тоа да се најде таа златна средина во која што режисерот заедно, сметам дека дефинитивно театарот е една групна работа, дека ниту еден не е издвоен елемент. Може би на моменти се чини дека во последните години театарот станува режисерски театар, меѓутоа така сепак е, нели, една групна работа, и дека да, дефинитивно тоа е задачата, ми се чини дека за да доаѓаат луѓето во театар мора да имаме начин како да ги вратиме во театарот, а тој начин е да им се обратиме на некој така директно или индиректно да им се обратиме. Мерси. Мисля, че те засегнаха вие на практика една и съща тема засегнахте и то може би това е и темата на режисьора, до каква степен, то сигурно това е в някакъв спектър е това, не можем да кажем наличе едното или другото. До каква степен ви интересува диалога с публиката и до каква степен вие искате публиката да ви разбере? Не знам дали се изразих точно. Значи, до каква степен искате вие да разбирате публиката и до каква степен или обратно, искате публика да просто да ви разбира? Аз имам 3 пункта по това, което говорихме до сега. Ще се опитам да бъда максимално събран по тези 3 пункта. Относно среднината, относно разбирането от страна на публика, което все пак аз допускам, че е важно, защото не го правиш за себе си, ти го правиш някой да докоснеш, някой да развълнуваш и нечии представи да промениш, може би. Иржи Менцел, известен чешко-словашки режисьор за тези кинорежисьора и не само театрален, за тези от вас, които може би. Има един любим пример, който често повтаряше при живе. Когато го пита, добре, как подхождате, когато правите филмите си, защото те бяха обикновено комедии с голяма доза ирония, но имаха и много философия в тях. Той казваше, ами вижте какво, баща ми беше интелектуалец, а майка ми беше жена без образование. Тя беше така домашна жена, грижи се за домакинството.
така че аз израснах с представата, че трябва да, каквото и да правя, трябва да го правя така, че майка ми да го разбира и баща ми да не го е срам от мене, като го гледа. Аз тази рецепта съм си откраднал по някакъв начин и така се опитвам да я провеждам. Това мисля, че когато беше за доктор Хонорис Кауза или за последния филм, когато го беше споделил на някакво автор парти. Другото беше за поуката. Аз се хващам за тази дума, и той с общуването с директори, понеже системата е такава, че едва ли не ние говорим винаги за някакъв продукт, който трябва да се продаде, и всичко, което се продава, то трябва да бъде лесно разбрано. И съответно трябва да има и много ясна поука. Ти какво искаш да кажеш на зрителя? Ами в едно изречение: бъди по-добър, не пуши марихуана, не употребявай наркотици, нали, така. И си дадох сметка колко това нещо вече някак си не отговаря на съвременното усещане за свят, който е толкова разпаднат, не тотален, не цялостен, каквото е постмодерното усещане, че се замислих за това, че кукленият театър би трябвало да възпитава децата в 10-те Божии заповеди, да го кажем така, някакви морални императиви, които слагат основни граници. Не убивай, не дей да крадеш, не дей да лъжеш, така. Това е за децата, защото те не могат да мислят в обстоятелства, в нюанси. Те трябва да имат много ясно кое е черно, кое е бяло. Драматичният театър, този за възрастни, вече би трябвало да поставя етични казуси. Ако хванем не дей да убиваш, моралния императив, Божия закон, в театър за възрастни излиза въпроса, да кажем, за евтаназията. Ти може да имаш спектакъл, който засяга дали човек има правото да помоли някой друг да му отнеме живота, ако той собствено вече не може да го направи, което технически е убийство. Тогава всъщност ти влизаш в етична полемика и ти нямаш, и добре, и те питат, а ти като режисьор кое приемаш, каква ти е позицията? Ами не съм сигурен, че имам позиция, защото и в едното има истина, и в другото, и може би искам да направя спектакъл полемика по този казус, който е етичен, юридически, също така философски, всякакъв. А ние все още се опитваме да го облечеме в, ами каква ти е поуката? Ами не е точно така. Аз имам проблем с тези леко увехтели понятия, ако те се отнасят до театъра за възрастни, а не за деца, където разбира се, че трябва да има поука. Така, третата точка беше за работата с драматурга, колко е важно. Аз също забелязвам тази страхотна тенденция да не сме се оплакваческа, нали? Така че ролята на драматурга, позициите на драматургите почва да се завръща към театрите, което е много хубава тенденция, защото всъщност това са и хората, които контекстуализират, дават обратна връзка и без които не мисля, че е същото. Като, да кажем, при работата ми с Емилия, аз много разчитам на това, че ние като тръгнем с актьорите да работим и да се разпищоваме, да се изразя така, на сцената, в един момент ние се занимаваме с това, което се случва на игралната площадка, защото театралният език е различен от драматургията, би трябвало да бъде различен. И в един момент аз мога да загубя някъде по хода на някоя сладка идея, че всъщност това, което ние правим, то по никакъв начин не се чете от зрителите. И аз имам нужда от квалифициран драматург, който да дойде да гледа, аз разбирам каква е поетиката, какъв е стила, така нататък, но това нещо то не достига до зрителите. Този диалог за мен е важен и също така, когато правиш една пиеса, която е класика, този чисто просвещенски модел, че ние все пак се и удохотворяваме, обогатяваме, образоваме допълнително през всички процеси, които минаваме. Аз така държа, поръчка не е думата, но да има разговори драматурга с актьорите относно автора, творчеството му, неговите
неговите теми и също така, да кажем, духа на времето, за да може поне част от колегите, освен нали, това конкретно, което правят, което играят като персонажи, те да си дадат сметка, че това е част от едно по-голямо цяло, което наскоро при Ноеми имаше тема за европейския модернизъм, за скандинавския модернизъм и така нататък. Това също смятам, че е доста важно и е хубаво драматурга да го прави, а не само режисьора да... Ами, страхотно стана, че всъщност върна този разговор към тази тема, която Рафаел отвори. И мен ще да задам като въпрос това, ако искате, тъй като и времето напредна, вече е 5 часа, но наистина ми е интересно, младите режисьори, какво очаквате вие от един драматург? Как да работи с вас, как може да ви бъде полезен? Драматург не е смисъл автора, който пише пиеса, а драматург, литературния менеджер. Той е просвещенския смисъл, за който говорим и който е професията на драматурга в театъра. Аз пак така, много се радвам, че ги чувам тези неща и то от хора като вас, защото съм чувал и другата теза от други хора. Мисля, че колегата доста така покривна от тези функции, именно да се следи доколко е адекватна самата, как да кажа, самия замисъл, доколко отговаря на дали проблем е актуален, дали той всъщност не е остарял или вече сме на след друго ниво, дали режисьора върви по замисъла си, доколко също актьорите го следят, той има и такава функция, драматурга според мен, също нали, самата ако е компилация, доколко тези текстове се връзват един с друг, доколко са възможни нали, лавиранията. Също ако се правят съкращения, дали могат, как могат да бъдат направени съответно при избора на преводи. Толкова много неща, които би било страхотно режисьора да бъде в колаборация с някой друг човек, за да може това да бъде такъв един колективен труд. Аз това мисля, че е някаква рефлексия, драматурга на целия процес и следи... И той е по-скоро партньор. По-скоро партньор, да, и режисьор много често се самозагубва в това да се заиграе с някаква идея. Това е много хубаво като регулатор, като критик на това, което се случва в реално време. Да. Аз само за темите искам така да кажа и от свой опит, като завършил в Германия. В Германия мога да ви кажа, колеги, че няма никакъв шанс младия режисьор да си избере сам текст и да го предложи. По принцип, като става въпрос за драматург, за избора на темите, като говорим, нали, шеф драматурга, заедно с драматургичното бюро, заедно с шаушпил директор. Това е, нали, има един интендант, който сега той е директора, който е най-големия, а шаушпил директор е нещо като артистичен директор, да го наречем. Те заедно избират репертуара на сезона и оттам започват и на те, примерно, като млади режисьор могат да ти предложат в най-добрия случай 2 заглавия, които да избереш. И много често ти избират и актьорите, нали, защото те си развиват по принципа на това, което Демис по-рано каза за развитието на трупата и да се запълва ангажимента на трупата. И тогава ти нямаш друг шанс като режисьор, освен в текста, който са ти дали, да си намериш темите. С това искам просто да отворя, как да кажа, и да насочите, не да отворим, да насоча темата и към това, че в крайна сметка темите могат да бъдат доста гъвкави. На мен за дипломно представление трябваше в Националния театър в Висбаден. Там трябваше да ми бъде дипломната работа и ми дадоха Меден на ЮНЕСКО, което аз в живота си никога не бих взела сам доброволно. И аз 3 дена бях изпаднал в страшна криза и аз истински не знаех какво да правя с това нещо. Бях изпаднал в пълно отчаяние и такава степен, че си казах, ще отида ще говоря с професора си, че просто няма да мога да се справя с това нещо. След което само като си го представих мислено това, тази сцена, в която и каква физиономия той ще направи, си седнах на задника, нарязах цялата пиеса в една ножица вкъщи по пода и си намерих темата вътре, нали, в това. Така че това с темите всъщност е едно много, как така да кажа, едно много
гъвкаво понятие и често зависи от ситуацията и тук може би вече, защото не трябва да се ориентираме вече към финала. Да, Емилия само искаше... Да. Но само с така започва плантата е, че защото с това и започнах, с ситуацията, в която трябва да се справяме, защото тези условията са такива каквито са. Начин на финансиране са такива каквито са. Денис заговори за това, че често трябва да съобразим едно с друго, с трето и да някак се... Може би пък в това е и предизвикателство, може би в някаква степен. Да. Да, наистина, понеже Емилия... Съвсем накратко, като за ролята на драматурга и за работата му, за новата поява на драматурзите обратно в театрите, може би от 5, 6, 7 години. Мисля си, че тази липса от около 20 години, в която тази професия така беше зачеркната, си личи. И вече надявам се, че отново се учат режисьорите как да работят с драматург и да ползват наличието му, но е важно и да се каже, че точно драматурга е част от колектива и той вътре в работата си по даден спектакъл не е враг. И съответно неговите бележки, неговата обратна връзка е за да добави към стойността на спектакъла, да направи така, че да достигнат посланията, да направи така, че да даде обратната връзка на екипа преди достигането до публиката, така че да може най-добрия вариант на спектакъла да излезе на сцена. Така че мисля, че наистина е много важно и аз също се радвам, че все повече театри отново отварят тази щатна бройка. И се надявам така лека по лека да си личи все повече. Не само щатните театри, ролята на драматурга, точно като някой, който работи по структурата на представлението, е част от независимите трупи. Много често те канят драматург, не в смисъл да пишат текстовете за пиеси, като да консултация, това също е много важно. Но и някакси може би важен опита на бекграунда на драматурга, като драматург, защото примерно ако вземем драматурга на Лоренци Дино Пешо, той има сумати пиеси зад гърба си. Да, така че това също не мисля, че е за подценяване като история, като биография. По-скоро там става въпрос за творчески тандем, по-скоро. Пък тук темата е, отиваш в... Да, но той е драматург в Хърватския народен театър. Да, работиш с друга драматург. Да, но той е драматург в Хърватския народен театър. Аз пък да се похваля, че ние от Живот и здраве от новия сезон ще имаме драматург. Млад драматург отново. Крумен ще има твоя наследница. Нека всичко да мине документално първо и тогава ще обявим име и ще представим. Ако искате тогава, ако няма някакви много, трябва да си е станало 5 Само една точка исках да... Последно. За възможностите, защото това беше част от темата. Смятам, че е много важно и затова адмирирам структурата на конкурса Слави Шкаров, такава каквато е замислена, такава каквато се поддържа, с нещо хиперконкретно. И това е, че победителя в конкурса има възможността, предложението директно да работи след това на сцена, да работи с актьорите, той има директно тази възможност. Тоест не печелиш една награда, една комисия да я казва, ти си много добър, живот и здраве, ако си намериш работа, както са, да кажем, националните награди. Такива конкурси, които предлагат реална възможност за реализация, така както е, ако посмеете, това не е реклама, но е пък хубаво продължение на подобен тип практика. Мисля, че от Бургас направиха на името на Чакринов, където също е обвързано с реализация. Ако имаме повече такива конкурси, Благоевград също, тоест... Пловдив се опитаха, за борсата не знам, но ако има повече такива инициативи, в които конкретно се дава тази възможност, мисля, че ще има все повече имена, които ще излизат
И това е пътя, защото една награда, ако не даде шанс, е просто една грамота, тя нищо особено не значи. Само между другото, това е така важно и интересно. Това беше също едно от нещата, които ми се искаше да кажа за конкурса Слави Шкаров, че той дава освен тази възможност, той дава и това защитено място, в което режисьора може да направи без да му се намесва менеджера. Това е едно защитено пространство, в което той може да направи точно това, което е искал да каже, имал предвид. Това е един от смислите на този конкурс. В този смисъл той не е репертуарен. Да. Ами, и това мисля, че е хубав финал. Приятно гледане на вечера. Той след да, след